Идеята за този канал се зароди, защото като цяло вече искаш не искаш, всички сме пристрастени към 2-3 сайта, от които се опитваме да извлечем информация, която да използваме уж за да станем по-умни, по-социални, по-богати, по-уважавани и така нататък. Но по някой път в опитването си да правим това, често ставаме пристрастени като наркомани. Сайтовете, за които говоря, са YouTube, TikTok и Instagram. Като да кажем, че се водят приложения. На всички ни се случва често казано да сме постоянно пред тези приложения. Аз лично също съм фон адикт от всякъде, защото и работата ми го налага. Много седем пред телефоните, много седем пред компютрите и много ползване на тези социални мрежи, приложения. Плюс Facebook, може би. А въобще, аз не знам дали въобще вече съществува човек, който да не прекара по няколко часа в едно от тези приложения. Особено човек под 30 години. Като може би след 30 години е също нещо. Няма решение. Не мога ги махна. Не мога да изтреш това приложение, защото всичките приятели сте там. Имаш нужда от някъде да добиваш информация. Особено ако искаш да живееш живот на средна класа. Да имаш някаква дигитална професия. Ако това ти се отдава, ако това ти е хубаво. И за да гледаш това видео, очевидно ти се отдават дигиталните професии. Очевидно искаш да се развиваш в тази сфера. Дали учиш от тук, дали искаш да си тип инфлуенсър, да се покажеш пред камера, да водиш обучение, да пишеш книги, каквато и да е друга така дейност, си в тези сайтове и осъзнаваш, че това ти влияе доста зле на психиката. Целта на този канал е, ако можем да измислим хакове, с които по възможност мозъкът ни да работи по-добре, мотивацията ни да я има и да сме продуктивни в работата си, живота, да сме по-социални и тези приложения на социални мрежи всъщност да ни помагат, да ни правят по-социални, отколкото да ни вредят, да ни карат да изпадаме в депресии, да губим мотивация, да нямаме желание за нищо, да нямаме енергия и така нататък.